Добър вечер на всички, вие сте с любимото си предаване, което всеки понеделник от 21 часа ви информира за всичко най-актуално от любимия клуб, защото светът е Берое. Аз съм Емил Димов, футболния сезон завършен, но не интересните новини около Берое. Ето какви са акцентите в днешният ни брой. Берое победи ни в Тохмик в последния си матч. Актуални новини около любимият отбор. Резултати от школата. Петър Хупчев в традиционното си интервю след края на първенството. Първенството завърши, но какво да очакваме на стадион Берое? Светът е Берое и както винаги до сега може да се включвате в предаването ни чрез официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата стена с хаштаг Светът е Берое. И най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. По традиция имаме игра и днес, в която може да спечелите подарък. Въпросът ни в този брой е какъв е рекордът за най-много отбелязани голове в един сезон от Берое. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран отново чрез жребий. Ако няма познат точен отговор, наградата ще отиде от този, който е бил най-близо. По традиция, наградата е артикул с емблемата на любимия клуб. Светът е Берое, сега започваме с основните теми. Берое победи с 3 на 0 ни в Тохимик в последния си мач за сезона и изпради подобаващо съперника в Б-група. Беройци пометоха гостите в първите минути и споведоха с 3 на 0 до 23-та минута. След това имаше и други положения за гол, но резултатът остана непроменен. И в последния си двубой момчетата на Петър Хупчев не загубиха концентрацията си и играха за публиката, която отново ги изпрати с аплодисменти. По този начин отборът събра рекордните 70 точки и остана на 8 място в крайното класиране. Вижте репортаж от последната и поредна победа за изминалия вечер. Берое победи с 3 на 0 ни в Тохимик в последен матч от сезона в А-група. Още в четвъртата минута на матча резултатът бе открит. При центриране на Атанас Захиров от ъглов удар от дясно в наказателното поле на Тохимик, топката премина през куп от играчи, от което се възползва Георги Костадинов, който с крак засече кълбото от границата на малкия пенал за 1 на 0. Вижте повторение на 6-я гол на Костадинов за сезона. Деветата минута Захиров центрира от дясно в наказателното поле и намери успешно Жулио Мапуко, който отблизо без подготовка и от въздуха покачи на 2 на 0 с хубав удар. Още веднъж красивият гол на Мапуко, който определено трябва да попадне в класацията за гол на кръга. Три минути по-късно Диан Левтеров от Нефтохимик получи кълбото по десния фланг на атаката и стреля от 10 метра, но далеч встрани от целта. Атанас Захиров комбинира с Георги Костадинов в 20-та минута, като последният получи кълбото в наказателното поле и стреля от ъгъла на малкия пенал, отнотен точно над вратата на Нефтохимик. Резултатът стана 3 на 0 в 23-та минута, когато Жулио Мапуко получи кълбото в центъра на терена, пребори с двама бранители на гостите, навлезе в наказателното поле, където безпомлебно финтира стражът Георгиев и хладнокръвно оплете кълбото в мрежата. 3 на 0 за Берое. Още веднъж 8-я гол на Мапуко за сезона. В 33-та минута Георги Андонов и Самир Аяс размениха подавания на дъгата на наказателното поле, като последният стреля от там от топката и кушера в играча на Нефтохимик и излезе в ъглов удар. В
40-та минута Михаил Лорачев стреля зад границата на наказателното поле, но Багой Макенджиев улови безпроблемно. В 50-та минута Галин Динов нанесе удар от далечна дистанция, но Багой Макенджиев успя да избие в ъглов удар. При последвалото центриране Ерай Карадайъ засече с глава, но топката попадна отново в обсега на стража на Берое. В 63-та минута Игор Джуман стреля от 25 метра по земя, но Костадин Георгиев не бе затруднен и улови. Ерай Карадайъ финтира двама бранители на Берое в 78-та минута и стреля от границата на наказателното поле, но пътят му изстрел не намери очертанията на вратата. В 85-та минута Георги Динков центрира в малкия пенал към Станислав Костов, но деветката на Берое не успя да отправи удар по посока на вратата. Станислав Жеков стреля силно от прах свободен удар, заложен на 27 метра от вратата в 88-та минута, но топката премина на сантиметри над напречната града. В добавеното време Стефан Спировски отне топката в половината на Нефтохимик, напред на няколко метра е стрелян, но Костадин Георгиев избил. Някакво интересни факти след този двубой. Георги Костадинов завърши сезона с 6 точни попадения за отбора. Жуниор Мапуко стана голмайстор на втората седмица с 8 точни попадения. Берое постигна 6-та си победа на Нефтохимик в официални срещи. Берое победи за пръв път Нефтохимик с резултата 3-0. Берое завърши сезона с 6 поредни победи. Берое реализира 68 гола през целият сезон. За първи път Берое завършва на 8-о място в А-група в историята си. Остана само една позиция, която Берое никога не е заемал – второ място. 70 точки е най-големият точков актив, който Берое постига в историята си в А-група. Най-много попадения са отбелязани в периода 16-30 минута от мачовете – 19 гола. Берое записа 18 мача през целия сезон, в които не допусна гол. Георги Андон остана голмайстор на отбора за сезона с 13 точни попадения. Берое е реализирал вече 1686 гола в А-група. Клубът вече има и 461 победи в А-група. Светата Берое, сега продължаваме и с актуалните новини от любимия клуб, което този път не са малко също. През седмицата бяха удължени договорите на Салим Кайкар, Жуниор Мапуко, Елиаш Дасилва и Игор Джуман. Четиримата оставиха добро впечатление с играта си, както за тренерското ръководство, така и за феновете. Напомням ви сега и за днешната ни игра, по-рано ви попитахме какъв е рекордът за най-много отбелязани гола в един сезон за Берое. Очакваме вашите отговори в Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под поста с въпроса. Ако има повече от един познал, победител ще бъде определен сред жребии. Ако няма такъв, победителят наградата ще отиде от този, който е бил най-близо до верният отговор. Тази седмица отново наградата е артикул с цветовете на любимия отбор. През седмицата юношата на Берое Гего Писков благодари на всички от клуба за подкрепата чрез изявление в официалния сайт. Гего премина успешна оперативна интервенция преди месец в София и вече се възстановява. Операцията се осъществи с финансовата помощ на всички футболисти и треньори от представители от отбор. Всички ми помогнаха много и това ме накара да бъда по-силен, проблема да премине по-леко. Откакто дойдох в този клуб, срещам само хубави, добри хора. Не съжалявам нито за миг, че избрах Берое за развитието си като футболист. Такива са отборници, приятели и колеги се срещат рядко, каза Гего в изявлението си. През седмицата се навърши една година от последната спечелена купа на България от Берое. На 15 май 2013 година любимият ни отбор победи Левски София в един драматичен и незабравим финал и вдигна за втори път в историята си трофея. Нека си припомним някои от най-незабравимите мигове тогава. Удари, това е гол!
1-0, резултатът е открит. Концентриране на Веселин Пенев. Прекрасен пас на левия бек. Топката попадна точно между Ромейн Ели и Даниел Димов, там където беше Гари Родригес. Много добро включване на холандеца. Центрира в наказателното поле и резултатът е изравнен. Илиан Урданов бележи за Левски в 24-та минута. Какъв матч само! Мартинс в наказателното поле. Удар към вратата! Гол! Мартинс с втори гол! Възможност на Каядо да напредне по лявото, по дясното крило. Каядо! О, тук ще видим най-вероятно втори жълт картон. Имаше сигнал на помощника на Цветан Кръстев, Диан Вълков. Това ще бъде червен картон за Христо Йолов. Ромен Ели, топката му отнета от Георги Андонов. Андонов! Гол! Едва ли това беше най-удачният момент Ромен Ели да се прави на техничар. Подцени ситуацията. Рамос към Пинто. Гари Родригес! Родригес! Удари, това е гол! Жоао Силва намерява аванса на Берое! Там обаче те са поставени в ситуация 3 на 5. Пас към Жоао Силва. Той сваля топката с глава. Родригес! Гол! Какъв матч! 87 минута и резултатът е изравнен! Сайют над вратата. Над вратата. Драмата продължава. Гол. Берое получава предимство. Мюллер срещу Караджов. Над вратата. Втори пропуск за Левски. Крумов. Срещу него е Пламен Илиев. Крумов. Над вратата. Велев. Греда. Левски продължава да не може да отбележи. Три пропуска за сините. Стойчев. В центъра на вратата. Безпощаден. Безпощаден. Ангелов. Елегантно. Намалява аванса на Берое Станислав Ангелов, но Берое продължава да има предимство. Елияш. Роденият в Бразилия полузащитник на Берое може да сложи край на този магичен матч. Този спектакъл, който изнесоха тимовете на Берое и Левски. Гол! Купата е за Берое! Берое печели купата на България! Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един полупомрачителен матч!
Берое победи Бенковски Симеонов град с 2-0 в демонстративен матч между двата отбора по случай 90 години организиран футбол в Симеонов град. Точно за зелените бяха Жунио Мапуко и Атанас Захиров. Беройци бяха посрещнати изключително топло от местната публика и всички Симеонов градчани, начало с кмета Пейчо Стайков. Още нови артикули с цветовете и емблемата на любимият ни клуб вече са в продажба в фен магазина на клуба, който се намира на стадион Берое. След репликите на шампионската фланелка в продажба са вече и нова фенска фланелка, черна полутениска, два вида футболни чорапи и детско боди. Вижте новите артикули и заповядайте в магазина и музея всеки ден между 10 и 18 и 30 часа, почивни дни са четвъртък и петък. Сега преминаваме и към школата. През седмицата имаше два мача на отбора на Берое до 17 години, който се състезава в елитната група до 17 години. През седмицата момчетата на господин Мирчев загубиха домакинството си от Черноморец Бургас с 0 на 1. В събота отборът се реваншира и победи в гостуването си Монтана с 0 на 3. Точно за тима бяха Цвятко Золов, Евелин Илиев и Георги Влайчовски. Вижте всички резултати от школата, а след това и очакваното с голям интерес интервю на старшия тренер на Берое Петър Хучев. Светът Берое сега пред нас е старшия тренер на отбора Петър Хучев. Сега ще разговаряме за всичко най-актуално в традиционното интервю за края на сезона. Господин Хучев, добре дошли в нашето предаване. Започваме традиционно. Каква е оценката за представянето на тима през изминалия сезон? Като цяло бих казал, че е добра. Единственото ми възражение е, че желанието и моето и сигурно съм на футболистите беше ние да играем в първата седмица с оглед на това разделение, което беше предварително плановано, но по една или друга причина, вината е цяло в нас, преди всичко в нас, не се получи. След това обаче във втория полусезон смея да кажа, че изиграхме много сериозно мачове. Днес не така, изпращаме един от най-дългите сезони за Берое, чисто и глубоко говоря. Доста мачове, сезонът започна с двубой от евротурнирите срещу АПОЕЛ и завърши с изгарянето на цели 50 срещи във всички турнири, като не броим контролните срещи. Това ли бе, добре ли бе за отбора според вас или програма с толкова много мачове не е подходяща за България? Какво е вашето мнение? Аз мисля, че футболистите, които се подготвят или които израстват в България, не са подготвени за такъв дълъг период от време. Знаем, че в годината има по-малко, в един нормален годишен цикъл има по-малко мачове. С оглед обаче на участието в европейски турнири, ние трябваше по-рано да започнем, повече мачове да заиграем. При всички положения това се отрази чисто физически на футболистите, но чисто сърдечно го казвам, смея да кажа, че те издържаха така физически на тия натварвания. Така е. Берое игра в втората седмица и в публичното пространство, медийно, из града, а и сред някои фенове, витаеше мнението, че от една страна това бе добре, тъй като отборът има шанса да се сработи по-добре в мачове без такова голямо напрежение и да бъде по-силен до година. Вие споделяте ли това мнение? Не, това са мнения, които витаят, както казват, и в публичното пространство, но за мен мачовете бяха достатъчно отговорни. И ако трябва на нещо да се радвам, че момчетата изиграха всички мачове достатъчно отговорни, достатъчно сериозно. Аз лично не видях да има чак толкова много протоколни мачове, така казани, с включение на 1-2. Обиграване, да, доколкото дадохме възможност в последните мачове на някои по-млади футболисти да влезнат, но като цяло мачовете си бяха достатъчно така сериозни, особено първите мачове на втория полусезон. Трудно е тия мачове да се използват за едно истинско обиграване, тъй като в футбола
Това са нормални процеси. След края на всяко първенство се търсят промени, търсят нови футболисти. Ние също ги търсим тия нови футболисти. И за мен е два пъти по-важна подготовката, как ще премине. Първата тренировка до последната. Смятам, че имаме организация, дано всичко се получи така, както сме го планирали, и да започнем сериозно да тренираме от първия ден. За подготовката ще поговорим малко по-късно. Белой попаднал в тази седмица след биги, нарекал нелепи загуби от отборите, които бяха в долната част на класирането. Впоследствие победихме всички тези тимове, при това категорично. На какво давате това? Ако знам на какво го давам, нямаше да го допуснем това. Шампион също се става, когато се вземат всички мачове. Трудно ще намерим някакво обяснение. Ако вземем два мача като пример, в сряда побеждаваме, и то по категоричен начин, Ботев, един от най-стойностните отбори в България, и след три дена губим в Гоце Делчев. Без да подценявам футболисти на Гоце Делчев, нали, не можем да ги сравняваме с този отбор на Ботев. Ако знаем точната рецепта, нямаше да допуснем тази загуба, но това е спорт, затова футболът е много интересен и затова стадионите са пълни, заради тия изненади. Аз не обвинявам никой. Ако съм видял и ако съм почувствал, че някой умишлено или просто несериозно подхожда към мачовете или към тренировката, просто съм щял да направя забележка или този човек нямаше да бъде във Верона. Но има го това. Да не говорим за едни други фактори, които, за съжаление, в българския футбол са доста силни. Така е, на последната от традиционните срещи с феновете, които организирате, мнението на много от тях е, че отборът гледа много добър футбол, може да победи абсолютно всеки, нещо, което се доказва на терена, но просто липсва самочувствие понякога или по-точно вяра в собствените сили. Вие също понякога коментирате така дален матч, примерно след двубоя в Ловеч от редовния сезона и не само. Работите ли в тази насока с играчите и доколко е важна психиката за футболист? Ми, доколкото възможно работим, но това в голяма степен е въпрос на самоизграждане, на такова самочувствие или на такава психика. Разбира се, че може да помогнем в изграждането на тази психика, но аз съм твърдо убеден, че това е по-скоро въпрос на характер и ние на тая база се опитваме според нашите възможности да търсим точно такива характери. Момчета, които да не се притесняват от той, че виждаме табелката на София и чутим да играем на Герена или на Народна армия или на стадиони, където се играе много трудно, в това число и Ловеч, и Разград. Просто трябва да опитаме да играем това, което ние можем, и да имаме повече вяра в силите си. Верно, има примери и в едната, и в другата посока. В положителния смисъл аз бих дал пример. Просто така го решихме да отидаме, да опитаме със самочувствие, според нашите сили, матча срещу Лудогорец Разград за купата. Първия матч в Разград. Смея да кажа, че се получи доста добре и това би трябвало да е един така пример за по-нататъчната работа. Но тук това си е мое верою и искам да го вмъкна точно тук, че самочувствие, психика, шанс идва при подготвения човек. В основата на всичко е добрата подготовка. Тъй, че без добра подготовка няма да имаме шанс, няма да имаме и психика, няма да имаме и желание за победа. Точно така, от психиката да преминем именно и към подготовката. Вие се славите като тренер, който провежда едни от най-тежките предсезонни подготовки и тренировки за футболистите. И с фолклора дори се носят и легенди за припаднали играчи, едва ли не. Самите футболисти обаче твърдят, че това е добре за тях, са най-добре подготвените физически в България. Вие сте казвали нееднократно, че гарантирате за издръжливостта на отбора с гъстен цикъл от мачове. Това ли е разкомничето за успех за вас, добре подготвени физически за дългите футболни сезони? И той отговор е в половината от този въпрос. Това са по-скоро митове и легенди. Нали? На пръв поглед, като се погледне или като се каже какво ще се тренира или какво сме изтренирали, какво трябва да избягаме, и едва ли не главата го заболява някой човека. В същото време самите футболисти, когато вече са го преживяли това един път, в една подготовка, втора, трета или четвърта, те споделят, че се чувстват много по-добре и могат още повече да се развиват.
Моята по-голяма цел е не да бягаме колкото се може повече. Аз мисля, че според моите си виждания и разбирания знам колко да тренираме. Въпросът е да ги убедим тия момчета, че трябва това да го избягат, че е за тяхно добро и че те могат да станат по-добри в тая професия, ако са по-подготвени. Мисля, че се получава. Има някои футболисти, с които сме така доста дълго работили и в Беро и на друго место, и те са убедени в това, и аз нямам никакви проблеми в тази насока. В последните мачове се наблюдава промяна в стила на игра, според мен, от мен, разбира се. В повече пасове средата на терена, Бърсовия, така видяхме не в един-два мача. Доскоро силата ни бе по-скоро като чули в контратаката. Какво е грубо лице за Беро искате да виждате? Това е лицето, то се изгражда на базата на какви футболисти имаме в клуба. Тук наблюденията са съвсем правилни. Първия полусезон разполагахме с така по-бързи футболисти, които предразполагаха изповядването на този стил с повече контратака. Има предвид и Каядо, и Рункато, и Пламен Крумов, човек, който можеше да от втора позиция да атакува. Втория полусезон обаче събрахме такива момчета, които могат по-технично да играят с повече от тия пасове, за които казахте. Според мен наблюденията са доста правилни. Опитахме се да им внушим на момчета в подготовката, че ще разчитаме точно на това. Точно за това сме ги привлекли в Беро и се получи. И то не е лошо. Смятам, че втория стил така е доста по-привлекателен и за хората, и за публиката. Аз съм чувал такива суперлативи не само в Стара Загора и на друго место, но трудно ще ме заблудат мене или да кажат, вие сме изградили и сме променили стила. Това в футбол много трудно се получава. Всичко е въпрос на малко повече време и на много работа още веднъж. Но наистина това са двете неща, които се опитахме да променим, и то не е, че това е наша приумица некъде, на базата на това какви момчета събрахме. Какво точно или какъв стил ще изповядваме следващата година, ми е малко трудно да кажа, тъй като все още не знаем на 100% с какви футболисти ще разполагаме. Може би най-доброто е нещо средно между двата стила, но нека първо да видим кои футболисти ще успеем да привлечем, и още веднъж ще го кажа, може би се наложи и трети път да го кажа. За мен най-важна е подготовката. В този ред на мисли да погледнем и към предстоящото, темата, която безспорно вълнува най-много феновете, винаги са трансферите. Каква селекция предвиждате? Ами, сега не бих казал селекция подчинена само на това да търсим български футболисти или пък само чуженци, или само еди какви си португалци или французи. Ние преценяваме 4 или 5 човека. Какъв човек ни трябва, без значение цвят на кожа, народност, вяра и така нататък. Най-важното, първото и най-важното е този човек да се чувства добре в клуба, в града и да пасне добре в колектива. Това се опитваме в предварителните разговори още да си изясним за нас. Дали с футболиста, дали с менажера, и ако футболиста наистина е 100% убеден, че град като Стара Загора и клуб като Беро са крачка в неговото развитие, е добре дошъл. Има обаче много примери, не бих си позволил да споменавам имена, в които не сме стигнали до разбиране, точно поради тая причина. Просто други са били интересни на тия момчета и не сме ги привлекли. Зато и гледаме да по тия критерии да изберем и правилните хора. Сега, дали ще успеем или не, времето ще покаже. Трудно е, това са все пак живи хора, това не са роботи, машини и играчки. Трудно е да гарантираме, но доколкото е възможно се стремим да преценим за нас дали този човек наистина идва тук с желание и с цялото сърце. Така, това сте го казвали не веднъж. Това е много пъти казвано и ще продължаваме да го казваме, докато работим тук. В споменатата среща последна с феновете също може би най-много време се отдели точно на тая тема. Точно това искаха хората да виждат и точно това са доволни. Макар и срещу противници от втората седмица, те са доволни, че във всеки един матч виждаха любимия си отбор или любимите футболисти да излезат така непримирими и с желание за победа.
лично за мен и за треньорите, помощни треньорите, това е един доста голям успех, защото успяхме да мотивираме тия момчета и да ги накараме наистина сериозно да изиграят. На пръв поглед за много от големите специалисти ненужни мачове или несериозни мачове, но така казвам, за мен бяха всички сериозни. Абсолютно така. През изминалия трансферен прозорец доста от гледащите набива бяха желани от други клубове, имаше и трансферна сага, така да се каже. Как е сега? Има ли интерес към наши играчи? Нито го крием, нито искаме да го крием, нито да заблуждаваме някой. Има интерес. Ако споменем в детайли последния трансферен прозорец, знаят всички, че четирима, може би, доста добри футболисти си заминаха точно поради тая причина. Просто момчетата бяха преценили, че рамките на Беро те са ги надхвърлили в развитието си и продължават да се развиват в други клубове. Това беше едно от първите неща, които така се договорихме с ръководството на Беро. На сила няма да задържаме никой. Разбира се, че си има определени правила, с които всеки трябва да се съобразява, но ако той няма желание да бъде футболист на Беро по една или друга причина, просто си заминава. И така си заминаха много важни за нас хора, но пък смея да кажа, че намерихме други момчета, които дойдоха с по-голямо желание. Сега моментът е същия. Не е изключено, така доста добре познати имена за феновете на Берое, да напуснат Берое точно поради тази причина. След като те са преценили и за мен е по-добре така да знам аз, че той е недоволен или той смята, че с нещо по-добър от другия, някак си аз ще чувствам некомфортно на тренировка или да го карам да тренира това, което трябва да тренира. Тъй, че напълно е нормално това да се случи и аз лично нямам притеснение, даже бих желал колкото се може по-бързо да ги изчистим тия неща. В тази връзка има ли играчи, които, така да се кажем, не се продават, за да запазите основния дълъг футболисти? Не, няма такива футболисти. Има много важни футболисти. Казвал съм го на момчетата поне 100 пъти през годината, че последният юноша или най-малкият юноша, да не казвам последния, но най-малкият юноша, който тренира с нас, ми е точно толкова важен, колкото и капитана на отбора, примерно, или най-опитният футболист. И това е наистина така. Трябва да ми повярват, аз мисля, че те в това отношение ми вярват. Тежко ще ни бъде, ако, примерно, някой от най-важните ни футболисти тръгне да напуска клуба, но аз няма да се разсърда, точно обратно бих съдействал за такъв трансфер или за решаването на този проблем. Стига да имаме възможност. За мен е по-важно да имаме възможност на негово место да намерим достатъчно мотивиран или гладен за успехи футболист. Как виждате бъдещето и развитието на отбора в близката година, може би? Условията в Стара Загора са едни от малкото на малко места в България наистина може да се работи така по такъв начин. Имам предвид като чисто материална база, а за вмешателството на ръководство просто нямам думи. Това са страшно коректни хора, които са се заели с този проект и изпълняват така набелязаните от тях стъпки, без да се съобразяват с никой. Почти съм сигурен, че на друго место го няма. Почти съм сигурен, че на друго место в България това нещо го няма. Бихме искали да продължаваме да се развиваме, бихме искали и материалната база да стане още по-добра. За мен първата ми длъжност тук беше спортен директор и винаги съм казвал, че болната ми тема е детско-юношеската школа. Да я доразвием или да завършим цялостното развитие на тази школа с още един или два терена и най-важното с, дай Боже да се случи и това, изграждането на интернат за дюш. Това ще е развитие. Лицето, пределно ми е ясно, че лицето на един клуб е първи отбор и в това отношение ние трябва да се опитаме да подобряваме както и играта, така и класирането, защото в крайна сметка с грозни победи се броят само купите тук около нас, които са. Но това е един процес, който изисква много време и най-вече търпение и разбиране. Аз съм страшно благодарен на тия хора, които ръководят Беро в момента, че са ни дали тая възможност. Едно е сигурно, доколкото ние можем и доколкото разбираме тая материя,
на 100% ще опитаме това да се случи. Разбира се, работим с живи хора, няма как да дадем гаранция за конкретни резултати, но ще дадем всичко от себе си и дай Боже момчета да са убедени, че наистина можем да се развиваме още по-добре. В края на нашия разговор може би да съобщим и плана за подготовка за новия сезон. Какво предвижда? Той мисля, че е готов. Плана в 90% е готов. Знаят се датите на започването на подготовката. Остават едни малки детайли около 1-10-дневен лагер. Просто там не знае в момента местото, но като цяло всичко е наред. Започваме на 10 юни. Подготовката ще премине изцяло тук в Стара Загора, както казах, с изключение на този 10-дневен лагер, който ще бъде пак в България, само че не знаем точно къде още. Не искаме да се крием, тук има хора, които всички знаят и всички го казват, нали, колко футболен град е Стара Загора, колко много хора идват. На тренировките идват толкова хора, понякога са повече от официалните мачове на някои отбори. Тъй, че ние не искаме да се крием, какво тренираме, какво бягаме, какво правим, може всеки да види. Тук ще бъдем през цялото време, а при положение, че разполагаме с такива терени, не е нужно да се ходи на друго место. 10 дена ще опитаме да отидем на един лагер, в който да за нас най-важен е терен, да намерим да тренираме малко повече тактически упражнения, ако може да изиграем 3 контроли. Иначе, така по предварителна информация, на футболния съюз първенството ще започне на 19 юли. И в тая връзка започваме на 10. Добре, господин Хучев, много благодарен за този разговор. Според мен той задоволи най-претенциозните ни фенове. В самия финал може би няколко думи към тях. Ами, те толкова много приказки се изговориха за тия фенове тук поне от 2 години, че вече аз не знам какво трябва да се каже. Особено в последната година хората са така застанали зад отбора, че каквото и да каже е малко. А от друга страна, ако пък тръгна да правя сега някакви изявления, ще кажат заигравка с феновете. На мене ми е пределно ясно, тъй като аз съм видял и едното и другото на много места, че резултатите и отношението на хората и на треньорите, на футболистите и на треньорите към клуба и към професията определя и мнението на настроението на тия фенове. Но отборът е поддържан последната година по невероятен начин. Просто няма какво да кажа на тия хора. Значи, чувствам, че ние сме по-задължени като отбор и като треньори да все повече и повече да им даваме поводи за радост. Още веднъж благодарим и пожелаваме успех на целия клуб, разбира се, и много победи. Това бе Петър Хупче, всичко най-актуално около любимия ни клуб. Преди да разберете какво ни очаква през следващата седмица, ви напомням, че имате съвсем малко време, за да отговорите на днешната ни игра днес. По-рано ви попитахме какъв е рекордът за най-много отбелязани гола в един сезон от Берое. Продължаваме да очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта, използвайте познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. 3-2-1. Именно заради това сега обявяваме край на играта, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и да подготви жребия. Първенството завърши, но светът е Берое. Останах още малко мачове от програмата на възрастите от детско-юношеската школа на клуба. Вижте какво предстои през тази седмица. Освен всичко това, на 24 май стадион Берое ще бъде домакин на елитния кръг от квалификациите за Евро 2014 за юноши до 19 години. Тогава младите български лъвчета ще се изправят срещу връстниците си от Швеция. Призоваваме всички да подкрепим националите в този много важен двубой. Сега преминаваме и към днешния победител в играта ни. Верният отговор на въпросът е 71 гола в един сезон, а на екраните виждате изписани победителя. Честито, ще се свържем с теб, за да разбереш как можеш да получиш своята награда. Това бе всичко за изданието ни тази вечер. Надяваме се, че сте останали доволни. Следващият брой ще бъде последен за първият сезон на предаването. Обещаваме ви много емоции в него. Очаквайте ни в понеделник в 21 часа, а до тогава знаете, няма мое, няма твое. Светът е Берое.